Какво имаш в живота? Какво искаш да имаш? От какво имаш нужда, наистина? Кое е нещото, което те прави щастлив? Теб лично. Какво обичаш? Какво правиш, за да го имаш? Достатъчно ли ти е това? С какво би се разделил, ако знаеш, че ще имаш своята мечта? Имаш ли нужда от това истински? Как ще се чувстваш, ако е в живота ти? Можеш ли да си представиш, че вече е в живота ти? Какво е чувството? Удовлетворен ли си от това? Кое ти кара да се радваш от душа? Точно като дете. Имаш ли го? Правиш ли го? Поне веднъж на ден, за няколко минути. Прави го. Дори само си го представи и го изживявай. Това е начин да е в живота ти. Така го викаш, ако още не е. Даването е по-добро от получаването. Давай без да очакваш. Вселената знае и вижда всичко. Бъди праволинеен и не прави предположения. Бъди безупречен в словото си. Всеки има право на своето мнение. Ти също на твоето. Никой не ти е длъжен. Само ти си длъжен. На кого? На себе си. Каквото си го направиш, такова ще е. Няма начин да няма начин. Винаги има няколко решения. Погледни през друг ъгъл на нещата. Чуй, без да се съпротивляваш. Там може да се крие отговора, който търсиш. Ако те докосни, значи е твоето. Ако ли не, значи не е за теб.